Yes. На живо сме. Окей, okay. Вече мога да го изключи този прозорец. Доброто на всички. Ние сме... Аз съм Васил, това е Камен и Коста от DevHaPlan. Днес в случаят, в следващите може би около 2 часа, ще разработваме една игра... Ще разработваме една игра, която от известно време насам я правим. Част от хората, които са били на Sofia Game Night, може да са виждали. Child's Nightmare е за момента работното заглавие. Това е VR Escape Room игра, която е с хорор елемент към нея. И като цяло самият сегмент ще бъде горе-долу това нещо. Нали? Смисъл, ще покажем всъщност как протичат процесите при нас. Днес ще бъдем само... Ние тримата, като Коста се занимава с 3D моделирането, аз се занимавам с Unity и като цял гейм дизайнът и билдването на нивото. Опси. Добре, тук може ми вече е момента да направя дисклеймера. С него си говорим на геймер тагове, геймер никнеймове, така че ако случайно му казвам Опси през повечето време, това е той, случая от него към мен същото нещо, аз съм Макс. Нали, така че може би е добре това от началото да го... коментираме, защото сме свикнали от последните години, две, да си говорим така. Така че да. И той съответно ще се занимава с музиката днес. Ако вие искате, момчета, да кажете нещо всеки за себе си, нали, предполагам няма да е зле хората да разберат малко или много откъде, нали, идвате като опит и направо да започваме. Така че Коста, дави ти ако искаш. Ами, цяло аз съм завършил музикално училище, от 2-3 години се занимавам с Blender. И в момента, доколкото знам, по принцип учиш също това нещо. Да, в университет. Си продължаваш. Айде са тебе да те чуя. Аз като цяло съм музикант вече от 15 години близо стават. Като съм учил и в България, и в Италия. И сега се пренасочвам към така сферата на софтуерното инженерство и, или по-специално може и към гейм девелопмента. И в момента помагам главно с музиката, с правенето на, за играта. Но по принцип бих искал да започна да се занимавам и по-скоро с писането на кода. И като цяло това е моята част. Ти говориш чист код. Еми. В смисъл, не говорим вече Game Dev Unity, а C-Sharp и така нататък. Да. Искам да... Супер, ето. Сега, ако Боби програмиста не се беше разболял, а ти всъщност го знаеше, ще да е много по-добре. Да, за следващия път. Ами, окей, аз ви предлагам, ако искате да започваме, ние в движение ще си коментираме хем за самата игра и самото нещо, което създаваме, хем и така, помежду другото, нали, за да може да се запознаете малко повече и с тях, нали, съответно и с моят опит, предполагам, че в движение за някакви такива случки си говорим така или иначе. И може да започваме. Да, след малко ще искам да чувам музиката, която си направил, смисъл, която си подготвил до момента и да изкоментирам принцип за лупа, който искам да направим. За хора, луп и нормален. Няма проблем. Аз горе да около таймстампове знам откъде до къде трябва да... Окей. Аз обаче ще извадя набързо един твич малък, за да мога да следя тук там е какво се показва на екрана, за да не се случи това нещо, аз да обяснявам нещо. А, да. Така. Ти платформите ти каза едно на едно, нали? Да, платформите ми трябват горе-долу едно на едно като размер, нали, смисъл метър на метър. Направи ги точно така, както си коментирахме, едни триъгълници пирамиди. Обърнати нопки обаче. Аз в случая тук имам един пит, който искам да създам, за да мога да изтъркам на този целият флор. Обаче, преди да го направя това нещо, ще си го разграфа по този начин. Окей. Така. Окей. Накратко, отново за това, което в момента всъщност правя аз в Unity-то.
Това всъщност е една много малка част от цялата стая, нали, от целият левел, който е. Сега ще го включа набързо, надявам се... Добре, включи се само пода. А да, ето и защо. Нали, в случаят, идеята е, че абсолютно цялото това нещо са различните стаи, но ние ще работим само над ето тази част, така че ще изключа повечето стени само в Table Room-а. Ще ги оставим, както и ето тук също. И може би в Хаот също да ги изключа. Окей. Като цяло, по принцип идеята на проекта, нека може би оттам да започнем, оттам да произходим. Идеята на самият проект, който в момента правим в DevHaPlan, е, че на базата на този проект всички ученици в последствие ще можете да го ползвате като обучителни материали. В случая, само да видя грубо колко беше. 20 на 10 ми е размерът на купчето и трябва да имам един материал, който е Black Pit, се казва, си го направих по-рано. Да, ето го. Което ще го стакнем един върху друг. Та, като цяло идеята на самият проект е точно това нещо. От една страна да създадем една игра, която е изцяло правена в DevHub, главно правена от нас, като повечето модели са създавани от екипа, както в момента Коста прави самите модели, Опси прави музиката, Боби, програмистът ни, който се надяваме на 31-ви да може и той да дойде, защото ни трябва като цяло, прави изцяло кодовете и да ползваме максимално колкото се може наши модели, наш арт, абсолютно всичко да е наше, за да можем в последствие да предоставим цялото това нещо на учениците, да могат да се учат от този проект, да видят кое как сме го направили и така нататък. Така. Само че ще направя... Ето това невидимо. Оп. Грешка. Мин. Добрето. Готово. Окей. Okay. В случая, зоната, която правим, всъщност са общо две зони, които съм разделил. Едната е така наречения Table Room в нивото ни, където целта е, че имаме ето тази масичка, в която, когато се поставят купчета на определено място, те съответстват с ето тези точки, които са тук в оригиналното и даже ако си намеря UI бутонът, мога и да го демонстрирам това нещо в интересна истината. Само че... Ето така. Да, бутонът ми е малко в момента вече извън това нещо, за да ми пречи. Нека го сложим така. И да си дръпнем и самата камера. Така че да може да се вижда. Право ще се лепим от тук. Ctrl Shift F. И просто ще добавя допълнителен един Directional Light, който колкото да осветим самото ниво. И идеята на тази част от пъзела е това, че самият играч трябва по някакъв начин в виртуалната реалност с тези купчета да ги постави на реално погледнато неопределени места, но просто да се създаде една пътечка, например ето това мога да го сложа ето тук, когато съм в VR, и вече тази пътечка да се появи и той да стигне до самият финиш. Като пътечката се появява, на принцип път на натискане на един бутон, който малко по-късно ще го добавим, но ето в момента, ако гледаме долната страна, както са подредени, и натисна бутона и в момента излизат самите прототипи, които сме сложили. Като в случая, точно ето тези платформи ги прави Коста в момента, за да можем да ги добавим днес, надявам се. И до следващия път да сме завършили цялата тази част и да можем да тестваме в VR. Така. Сега обаче, тъй като изключим осветлението, можете да видите, че самата игра е абсолютно тъмно и мрачно. Трябва да имаме едни факли, които се палят в случая. И за да можем това нещо да го направим, аз съм се подготвил един така наречен prefab. За тези, които не знаят, prefabите са
съвсем накратко и просто обяснено, готови предварително с предварително зададени функционалности и компоненти, които можем много лесно да ги дупликираме след това и вече да ги използваме, като ето сега ще го покажа точно това нещо. Ще си добавим един един материал, който да е просто сиво, няма никакво значение кое ще използваме. И сега вече го дупликирам тази факла и вече започвам да си поставям и самата сцена. Като случая ще искам да сложи от задната страна, ще завъртим 180 градуса и ще поставим две факли тук и една тук даже. Ето така може да поставим малко повече. Така, като идеята всъщност на тези факли е точно това нещо, че имат невидимо пространство около тях, в което ако се допре определен обект, в случая ще бъде друга факла, която играчът може да ползва. При нас специално е просто купче за момента. Когато се допре самото нещо, само да го направя така, че да е с реална светлина, то ще може да ги пали и самият играч по този начин ще може да си запала самото пространство и да го прави да изглежда малко по светло, за да може да се ориентира. Като обаче в движение ще искам да добавя по принцип може би нещо, което да осветява доста повече в средата на играта, но това ще го внесем малко по-натам. В случаят бих искал да замена вече тези стени. Макс? Да. Платформата обаче на един метър е малко мъничка според мен. Малко мъничка? Скини се. Кой искаш да дадеш? Ами просто. Ами не, според мен окей, защото на мен ми се иска за момента поне да... Дай ми наскъм да само да помисля. Тъй като ние имаме в момента реално погледнато one by one и two by two. Си са две на две и едно на едно купчета. Така че по принцип вариантът е направи една такава и една, която да е 2 на 2. Okay. Платформа. Нали, които да ги ползваме и просто обаче трябва да накарам Боби да го направи така, че самият код да детектва когато е two by two куп. На принципът на так, защото в момента не е на такъв принцип, така както гледам. И реално погледното да работи. Но обаче видях един много интересен... Нещо много интересно в неговия код, което бих искал да опитам. И сега ще го опитам, защото аз лично много обичам на Боби да му чупа кодовете. Вие това го знаете много добре. И такова я сега ще го щупа. Надявам се. Така. И така, дори не е тук да се защити. Щупи го. Щупи ли го? Щупи го. Щупи го. Окей. Бързо. Много бързо. Сега ще направя само че един документ. Тъй като за момента нямаме тук. Ползваме една платформа на... Що съм скапсил? Фикс. Как му се каза кода обаче? Я да чекам. TableScript. TableScript. По принцип, в нашия workflow, като цяло ние си пишем на английски език в повечето случаи, поради простата причина, че по този начин бих казал, че са доста по-улеснени нещата за всички ни може би, защото всеки един от нас знае английски, търси на английски и като цяло доста по-лесно, отколкото да се работи едновременно на два езика вече по време на самата работа. TableScript works with any collider plus widget. Така. Това за момента бих казал, че ще ме е достатъчно. Аз не мога ли да го тагна?
стол. Даже го тагнах, да си го види. Защото в случая какво се случва при неговия код, съвсем накратко да го обясня, като ще се опитам максимално просто да го обясня самото нещо, но както виждате, ето тук имаме едни зелени квадратчета на всяко едно от купчетата. Нали. Тези зелени квадратчета всъщност проверяват всеки път, когато натиснем бутона, проверяват къде точно има поставена такава платформа и вече в зависимост от това нещо ги поставят на място на тези червени точки. Съответно обаче кодът му в момента как работи? Кодът му работи на принципа, че той проверява за каквото и да е с ето тези два компонента. Box Collider и Rigid Body, което ни е всъщност за гравитация. Съответно, в момента в който аз поставя кубът ми, който го използвам за факла или в реална игра, самият играч ако влезе и просто реши да си остави факлата на масата и я сложи, ще отчете факлата му, т.е. примерно факлата ако изглежда по ето този начин, да речем, само че малко го обърнах, ето по този начин, няма значение, и той си остави факлата ето така. Сега само трябва да си светнем осветлението, за да може да се види по-добре. Така, факлата сме оставили като играч, за да можем да си наредим тези неща, забравям да я махна. И в момента, в който му дам бутончето и оп, появява се абсолютно същата форма на самата факла. Ето тук. И съответно това е един много голям бък, който не трябва да се случва. Нали. Начинът, по който съответно аз съм му казал, по който му написах преди малко да го оправи този проблем, е нето тези купчета да се добави така нареченият таг, т.е. да се знае, например, че този куп е за платформата, за този пъзел, и когато се натисне бутона, първо да се проверява дали купчетата, които са отчетени, дали имат тагът. Ако го имат, да ги отрази, ако го нямат, съответно ако съм си оставил факлата, реално погледнато, това цялото нещо да се махне. Такива неща в случая, такива проблеми, такива бъгове в кодовете, в момента го правя малко по грешен начин, но заради времето, което имаме, нямам много време и да го правя по правилния. Така че за момента така или иначе това са отново просто placeholder-и, защото трябва Коста да направи нормалните стени. Питлаус обаче ще си оставя така. В случая това е нещо, което е наистина доста често срещано и доста често се оправят всякакви такива бъгове, които просто докато са правени не са мислени, че може да се случи нещо подобно. Нали е просто част от целия процес. Аз лично много се забавлявам, когато намеря някакъв такъв проблем. Защото това означава, че наистина поне успяваме да тестваме по правилен начин в нашия случай. Така, сега ще си я допакираме от тази стена, ще я вкараме в Pitwalls и ще я прекръстим на просто Wall, за да можем да си я вкараме ето така. Така. За момента набързо само ще ги избутам до край, за да мога да си разграфя горе-долу самото пространство, как ще бъде и как се мачват. Я да видим. Окей. Значи, ето тук примерно веднага можем да видим един бък с самите текстури. Всъщност как примерно, от лявата страна сивата част трябва да преминава, съответно от дясно обаче не застава добре. В момента в който обаче ги изравня, обаче трябва да ги изравня по правилен начин, което означава ето тук. По принцип трябва да си напаснат горе-долу, защото така са правени текстурите в този случай. Но при нас отново това не е
специално на този етап не го гледаме все още, поради причината, че идеята тук е, че тези стени ще бъдат заменени в момента, в който имаме готови модели с текстури. За момента го правим по този начин, за да можем да усетим самият фил на играта, самото усещане какво е. Оп, обаче тук видях един бък. Трябва ето така да дръпна още веднъж стената и да я поставя. Така. И сега да поставим по финалната стена. И изтрим тези. Така, даже по принцип ще трябва тук малко да ги съединим още повече или по-скоро да поставим стена с рамка. Но отново, за момента, тъй като само искам да усетя усещането в играта, това не е нещо, което е супер наложащо се, а и правя в момента само единствено едно, една част от цялото ниво. Така че в случая е сравнително окей. Защото сега, когато го направим тъмно и почнем да осветяваме навсякъде, всъщност ще видим точно това нещо, че всъщност ще видим всъщност кое се осветява и кое не се осветява като цяло. Коста, при теб как върви с модела по принцип? В момента добавям детайли. И мисля за момент, докато просто нямаме текстури, да ти го дам като high poly. И смисъл без нормали. Да, просто high poly директно high poly ще ми свърши работа. И после като вече имаме текстури, ще бейхме нормално и ще го дам с low poly модел. Окей. Върши ми работа. Само една секунда. Тук всичко трябва да е на ред. Това са три рамки. Окей. Не мисля, че така. Окей, да. В случая, отново не го правим в момента супер професионално. От една страна, че самото време ни е супер лимитирано, от друга страна, че самата идея и на DFH план и на самите курсове в началото, които аз специално ще водя, е точно това нещо, че целта им е всъщност да се запознаят всички ученици с бейсикът на Unity, всеки един прозорец всъщност какво представлява, тъй като, например, в момента аз съм си направил един специфичен лейаут, който обаче на този компютър не ми го помни и затова ще го сейфам предварително и ще си го кръста Макс, за да знам, че това си е моят, но примерно дефолт лейаут в Unity изглежда по този начин. Нали, като съответно в средата имаме самата сцена, след това имаме гейм сцената, да знаете, че долу ви е Project Window, какво правят различните бутони в Project Window и всъщност какво представлява. Даже всъщност мисля, че имам време докато чакам Коста, така че нека направим един 5-минутен краш курс Unity Interface в случая. Айде ти като Future Dev, ако искаш, можеш ти да гледаш. Ти отварял ли си Unity по принцип допреди? Ми, да, отварял. А знаеш ли всеки Window за какво е? Не. Далеч съм от това да знам всеки Window за какво е. Не, в смисъл говорим от главните. Нали, защото е с общо 7, по мои последни изчисления, 2, 4, 6. И в момента обаче нямаме Asset Store вече, тъй като те го изкараха, значи да, вече са 6 технически. Ага. Като Project Window всъщност е прозорец, който ни съдържа абсолютно всички компоненти, които имаме в целият проект. Mm-hmm. Нали, което ще рече всякакви материали, всякакви настройки за осветление, кодове, настройки за рендери, текстури, модели, кодове, абсолютно всичко. Нали, това ни едва ли не като главната папка на проекта. Mm-hmm. Доколкото вече всичко, което ни е в сцената като модели вече и така нататък, ни е в хайерархи. Нали, където там са главно модели, е тук като натисна ключчето може да видиш всичко, което има. Празни обекти, 3D обекти, ефекти, осветление, аудио, видео, ако искаш някакво клипче да таковаш, юзер интерфейсът, XR-ът, за да можеш камерата самата да направиш. И допълнителни съответно неща и съответно камерата, която камера ти е за гейма. Смисъл, ако нямаш камера, няма да ти даже мога всъщност да го покажа в момента, в който му дам това. Ми дава дисплей едно, няма камера рендеринг, което означава, че няма нищо да мога да видя в случая в играта. Като съответно по принцип това, което правим през самия курс е, че минаваме през всички такива
по... през всеки един прозорец минаваме доста по-детайлно, защото, нали, примерно можем точно това нещо да си променим самия проект, да изглежда по малко по-различен начин или да си оголим иконите, за да можем да виждаме по-добре моделите и така нататък. Mm-hmm. Нали, другото, което е вариантите за търсене, защото много често се случва, ето примерно search by type, т.е. по тип, ако си търся материал, който искам да ползвам, но си нямам идея какъв да е, mm-hmm. мога да му отворя всички материали, които имам като цяло в проекта. Ясно. Нали, вече да си избера кой материал да ползвам. Mm-hmm. Нали, също е с сцени и така нататък, след това ти е лейбъл, нали, т.е. вече ти да си лейбълваш, ето така като отворя каквото и да е било, тук долу в дясно, не се вижда на самия стрим обаче, но може да му се даде лейбъл. Mm-hmm. Даже, всъщност, ето така ще направя, за да може да се види на самият стрим, ще го намаля. И ето тук, където е самият материал, надявам се да се вижда вече, може да се сложи някакъв лейбъл, някакъв таг. Нали, по който да търсим за още по-оптимизирано търсене, когато проектът ни е по-голям. Mm-hmm. Нали, вече имаме и така наречените сейфнати сърчове отляво, mm-hmm. нали, където всички материали, модели, префаби, т.е. готови модели вече с функционалности вградени в тях, нали, вече ти можеш да си направиш твой си сейфен сърч. Т.е. по този начин, ето, примерно, ако съм му задал търсими материали, които да се казват рок, примерно, защото правя някаква игра, която е с много камъни в нея. Mm-hmm. Но го давам това нещо като такова. Отляво го кръщам рок и вече всеки път, когато трябва да се търся материалите за камък. Да, ясно. Вече си ги имаш директно. Да. Нали, което е много, много, по, много по-приятно, когато проектът ти е пълен с страшно много материали и неща. Да, нали, спестява си... ти време. Да, точно. Нали, самият workflow е много по-лесен. Минахме хиерархито, минахме проекта, след това отдясно вече на екранът ни се намира инспекторът, който всъщност ни показва вече само да отворя нещо, което малко повече информация ще има, някой префаб, примерно факлата. Mm-hmm. Нали? И показва всъщност на всеки един отделен дали модел, дали префаб, дали код, каквото и да е било, всъщност ти показва всеки един компонент вътре. Тоест mm-hmm. на факлата в случая аз имам трансформ, т.е. къде се намира в пространството. Uh-huh. Нали? Съответно, ако е в играта и го селектна, всяко едно нещо си е в различно пространство. Нали? Даже всъщност мога да селектна ето тази факла, за да ни е най-оптимално. И виждам, нали, по Х, Y, Z къде се намира, как е завъртяно, какъв му е скела. Като по принцип това като скел не е едно от най-хубавите неща да се вижда като цифра. Но в случая прототип и това е просто едно купче, което съм го сплескал, така че нормално да ми е такъв скела. Нали? След това имаме самият меш, като мешът е реално точно модела, който ползва. Т.е. аз сега, ако искам този куб, мога да го превърна, я да видим, в нещо, което е малко по-странно. Мога да го направя, примерно, в... Айде да не е човек, ще изглежда много спуки. Нека да кажем в бутилка. Нали, му го задавам това нещо и то вече си взима самата форма на бутилката, обаче тъй като е сплескана и му разказва играта. Не, но... Ето по този начин сега вече имам бутилка вместо факла. Ясно. Значи като... тук говори, работиш главно с самите модели. Да, тук работя с всяко едно нещо по-отделно в случая. Ясно, окей, окей. Съответно имаш вече допълнителни компоненти, като примерно това нещо, Box Collider, mm-hmm. нали, което ти е, е това тук зеленчкото, всъщност не, глупсто ти говоря, извинявай, аз го направя по малко по-различен начин. Зеленчкото е отделен празен обект, mm-hmm. нали, то не е празен, но е невидим куб, ага. Просто съм изключил да не се вижда. Нали, което това нещо го служи просто като поле, в което ако влезе даден обект, реално погледнато да направи някаква функционалност. Като функционалността е да ми активира обект, който е деактивиран в момента. И сега ако му дам на самия огън play, нали, ще се види вече партика, система и така нататък. Ясно, окей. Нали. И това ни е инспектора. Инспектора в случая ни е за всеки един обект, който имаме в самата игра. И то не само обект, нали, материали, защото това също е много... Опа, само че с този капслок няма се разберем така. Нека да отидем примерно на Black Pita, който съм си създал като материал. И от тук вече мога да си играя с всичките настройки, които са. Ясно. Нали, цветове, примерно ако искам да го направя, мога да го направя черен, мога да го направя зелен пит и така нататък. Ясно. Обаче, така ще го направя. И... В случая реално това е инспектора в сцената. Да. Малко, малко само се, нали, self-explanatory като цяло, но има страшно много бутони в сцената. В смисъл такъв, то е, ти можеш да видиш целият UI само на син. Да.
вила какъв е. Ако го дъбъл кликна, мога да го оголемя, нали, само в сцената да си работя. Нали, и той е, той е... Особено в началото, ако не знаеш кой бутон за какво е, малко мазан, бих казал. Нали, но примерно мога да го направя така, че да виждам триъгълниците на всяко едно нещо. В случая. Нали, мога да го виждам триъгълници с материали, мога да го виждам само триъгълници. И е сега, примерно, е това черното тук скровище на коста модела. Но това, това е стара. В смисъл, спасявам те, като казвам, че това е стара на масата. Къде... Този на старата маса, който го правиш. Това, който беше само за тесни, да? Да, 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 точно. Нали, но всъщност това ти позволява много неща да гледаш. Нали. Baked light mapping, в случая нямаме такова нещо. Ясно. Нали, но можеш да видиш всякакви увета и така нататък. Нали. В случая това зависи какво правиш. Главно за дебъгинг също е много яко, защото когато изпичаш светлина, т.е. да оптимизираш самата игра в случая, можеш да видиш къде се изпекла, къде не се е и как се изпекла. Нали, след това да си смениш в 2D, т.е. ако правиш 2D игра, нали, този начин, да ти смениш 2D, след това това, което аз съм направил в случая, защото по принцип сцената ни изглежда така. Нали? Тъй като идеята на цялата игра е, че е тъмна и е страшна. Нали? И няма как да работи по този начин. Мога да си включвам и изключвам светлината. Също мога да правя и с аудиото. Тоест, ако ми писне да ти слушам музиката в сцената, докато работи, мога да спра. Да, не ти съветвам да я слушаш на репетиции. Нали? Имам леери да мога да си ги изключвам. Тоест, ако сложа всичките купчета, цялото ниво в един леер, нали? Като инфраструктура, просто мога да ги включвам и изключвам, да не ги... Така, мога да включвам и изключвам неща, които съм скрил по принцип. Мога да ги включвам и изключвам от тук. Ясно, ясно, окей. Нали, след това вече са ти настройки за камерата и така наречените гизмос, което ти е всъщност е това нещо. Примерно камерката е тези точки, те са ми в това нещо. Нали, да ги виждам и така нататък. Отляво са различните инструменти, които са свързани също така с QWERTY, нали, които са за W е за движение, R-то е за ротация, ето, извинявам се, R-то е за ротация, R-то е за скейл, T-то по принцип е за user interface и вече Y-то ни е тип multi-tool, който всичко в едно по някаква причина. Аз лично никога не съм го ползвал това нещо. Нали, тук горе в ляво вече имаме различни допълнителни функционалности. Когато имаме модел, примерно, който Кост е правил на врата, той докато го моделира, може да му зададе самият център на модела, да не е... Де да направим всъщност? Нека да го вземем ето това нещо, като модел за врата. Сега го правя по много бърз и неправилен начин. Да кажем, че е това нещо ни е вратата в случая. Сам можеш да видиш центърът на ротация в момента къде е. Да, да, докато Коста прави модела, той задава в Blender, че иска единия център, нали, Pivot Point, да му е тук долу, въгъла. Съответно, когато центърът е там, ние ще можем да въртим вратата, все едно се отваря. Да, все едно по пантите си. Да, точно така, точно все едно по пантите. Нали, и в случая в Unity, когато искам да завърта, аз пак имам два варианта. Вариант е да завъртам в чист център, или най-добре е това нещо, като пример може да се види, когато хванеш няколко обекта заедно. Т.е. примерно, ако си ги хвана ето тези стени, ако съм на пивът, т.е. на всеки, на всяка врата, където си е нейният център, ги върта по този начин. О, ясно, окей. Нали, ако искам всъщност да ги завърта заедно, трябва да ми е чист център, т.е. то ми хваща центъра на самото нещо. Да, всичките заедно се. И вече върта, върта всичко заедно. Окей. В случая. И съответно имам глобално и локално, което пък вече с самата факла много лесно може да се покаже. Нали, защото глобалното е реално погледнато, виждаш как в момента Y-ка си е изцяло нагоре. Тоест глобално, както ми е горе в ляво, нали, са ми настроени X, Y и Z. Да, да. Обаче, когато го спомена на локално вече, то си хваща на самият обект, нали, на къде гледа и вече когато игра по Y, нали, ли го движи по X и така нататък, го движи локално за самият обект. Което съответно в различни ситуации се ползват различните неща. Нали, примерно сега, ако искам самата факла да я дупликирам и да я преместа, ми е много по-добре да места глобално, отколкото локално, защото локално ще изместа, тя ще излезе, ще трябва да я върна, тя ще стане по-нагоре и да, да, една голяма играчка да я нагласим. Ясно. Нали? И вече последните неща са самия грид, тези квадратчета, които са на пода. Имаме реално погледнато грид снапинг, което аз го ползвам постоянно, което е когато задържа контрол,
Аз съм го задал в момента на 1 метър, ако не се лъжа. Да, по хикс и по игрек и по зет на 1 метър. Да, и съответно по този начин мога много лесно, ето така, да ги слагам едно до друго. Окей. Нали? Защото преди в Unity-то не можеше, съответно когато искам да такова, беше едно малко играчка. Ами то в случая по-скоро от инспектора гледаше къде ти се намират нещата и беше малко екшен. Ясно. Не беше много приятно, но сега вече е много лесно, защото ако пък примерно купчето ми е 2 на 2, само трябва да изляза от сцената и ето виж колко бърсал. 2 на 2 и вече кубът ми е 2 на 2 да, и му задам грид снапинга на 2, вече да ми работи. Дупликирам и обаче в момента все още е на 1, по някаква причина. Я да видим. Интересно. Че мърда само по един грид. Да, в момента мърда по един грид, честно казано. Опа! Върши глупост. Сменя си грешната. Да. Да, ето. Вече работи на по два. Нали, това е за този грид, извинявай, обърха ги двете, е тако. Опа, само че трябва да го изключа. Да му дам да си ми стои на едно, т.е. на по един метър, а е това. Increment snapping ти е за това. И за ротация, защото, примерно, ако искам на 90 градуса да завърта, като съм в ротацията и задържа контрол, ми дава само през 90 градуса да върта самия обект. Окей. Нали, което е супер полезно, нали, зависимо от ситуацията. Да, аз си го държа на по 15. Можеш по-прецизно да си правиш някакви неща. Нали, той е по-прецизно и по-бързо да става. Да. Случа. И това е краш курсът. Останалите два прозорца са гейм сцената, където различните сцени, дисплеи, различните камери, ако имаш няколко. Mm-hmm. Имаш след това Focused, Maximized и Unfocused гледките, което Focused означава, когато му дам Play в случая, просто да ми фокусира винаги на гейм сцената, т.е. ако съм в нормална сцена и му дам Play, ще ми замени прозорците. Окей, окей. В случая. Uh-huh. Ето по този начин. Ясно, ама ти още не си добавил камери и неща, така че... Имам една камера, но просто е много черна в момента, по новите камери. Нали? Ако му дам Maximize, обаче ще ми го направи на цял екран. Т.е. ако искам да видя на цяла резолюция как ще ми седи играта, му давам Play Maximize. Окей, окей. Давам му Play, то вече ми го... Отварям. Като имаш шорткът, в принцип, на Ctrl-P в случая. Ага, нали, тези неща също ги учим. И вече отново може да си мютнеш аудиото по време на това нещо, шорткъти, да ги включиш и изключиш дали да работят или не. Тоест, ако имаш в самата игра някаква комбинация Ctrl-P, примерно, нали, да си изключиш на Unity шортката, да не си спираш играта. Всеки път, като тръгнеш, ще правиш нещо подобно. Логично. Нали, вече статове да гледаш. В смисъл, с колко фрейма играеш и така нататък. Окей. Нали, последното нещо ни е конзолата, в която в момента нямаме нищо, трябва да щупа нещо, за да мога да излезе. Да, по-добре е да... Може би Боби, докато си е правил кода, е написал някакъв дебъг за конзолата. Я да видим, сега като му дам пауза, не, няма дебъгове, окей. Принципно идеята е, че в кодовете, нали, вкарват дебъг и съответно на дебъга пише, примерно, спавнаха се купчета. Mm-hmm. И ти излиза като меседж това нещо, да знаеш, че работи. Ясно, окей. В случая. Реално минаваме това нещо и ще продължим да го минаваме като Basics в DevHub, за да могат учениците, когато имат представа всъщност, нали, на базата на работа по различни проектчета, по-малки, как работи Unity, да могат да започнат да продължават в последствие самостоятелно да работят над проекти. И в бъдеще, когато намерим и когато се осигурят вече лектори, които са с 10, 15, 20 години опит, съответно те да могат да говорят много по-детайлно за всеки определен сегмент, т.е. само за юзер интерфейс или само единствено за гейм дизайн или левел дизайн, нали, да запълват тези дупки, които сигурно могат и да се получат в случая. Mm-hmm. Като цяло, примерно саунд дизайн в твоя случай, защото би било много полезно според мен на много ученици, нали, които биха искали да се занимавали с аудио случая. Mm-hmm. Това беше нашият кратък краш курс, не беше 5 минути, за съжаление. Но пък се надявам всъщност хората, които са чули как работи Unity, да сме им помогнали, точно защото това може би е най-големия проблем, че човек като влезе и се чуди кое, какво, как и защо. В случаят не е много сложно, когато разбереш как работят тези неща. Но то вече последното нещо ни е така нареченият Asset Store, който... Реално погледнато. Твоето любимо място. Да, моето любимо място. Нали, защото има страшно много готови неща. Тоест, ако примерно решим, че искаме да правим нещо с виртуална реалност, вместо да
трябва да пишем кодове за всеки един джойстик, в смисъл отчитания работи, ще роти, то това вече го имам готово, като един плагин. SteamVR плагинът ти е единия, т.е. ако искаш с SteamVR да работиш, за Steam, нали, това ти е от Valve, реално погледнато, имаш Oculus. То вече е това нещо, Oculus Integration, което е само за Oculus очила, ако искаш само за Oculus да билднеш, т.е. да не е в Steam, а да е само на очилата. Нали, всички тези неща са готови, те са безплатни от самите корпорации, са си ги дали, нали, от една страна, а от друга страна вече имаме и така наречените платени, като Hurricane VR, това е сетът, който ние ползваме всъщност в нашата игра в момента. Нали, което са абсолютно, само трябва да сепна бисквитките, абсолютно готови компоненти, след малко ще ги отворя, защото така иначе трябва да взема някои неща от там, но готови програмирани неща, как да ни работят ръцете, нали, физики и примерно точно инвентар системи и така нататък. Ясно. Нали. Ето това, ето този бутон, аз ще го ползвам. Нали, за момента, поне за виртуалната реалност да го тесна, докато ние не си направим нашия бутон. Марк, за момент имам нещо готово. Благодаря за кръщата. Сложил съм един ниви чекър. От следващия път почваш и ти синицата. Толкова за момента. Сега ще продължам особен детайл. Може ли отдолу да го видя? Да. Не, си се завърти го отстрани. Добре, ти си го направил точно така да е такова. Мога ли да ти усложня живота още малко? Слушам те. Откъсни го и е този момент. Смисъл да са три компонента с едно. И може хубаво. Нали? И малко може би ги раздалечи още, за да се виждат. Хубаво. И по принцип в бъдеще можем да добавим нещо тип ховеринг, да го направим малко на към sci-fi да ходи. Смисъл, ти решил го анимираш това или? Анимация, смисъл да... Ховеринга? Да. Okay. Това не ми е някакъв голям проблем в интересността. Фините анимации могат да се правят. Така. Обси, ти доколкото знам, си направил едната музика, нали така? Да, за жалост нещо не мога да я отворя самите ноти неща. Може да я пуснем иначе чисто като файл. Може да не си експортно правил на миналия път? Не, аз я имам като MP3, обаче... Да, има различен експорт, ако искаш нотите. Окей. Еми, още нямам нотите. Какво мога да я пусна на стрима да я чуят или? Ами нямам с никаква идея дали ще се чуя. Мен ми е по-скоро аз да я чуя отново, за да мога да... Заповядай. Да, слушаш. Само че така малко по... Чакай да го намаля обаче, защото е много голям самия дали няма се получи някакви микрофони. Аз микрофона до устата ми. Ага, къде се лупва горе-долу, знаеш? Значи, сега не мога да я чуя, че ти кажа. Значи, не, в смисъл, грубо, примерно кажем една минута след това ли почва луп или нещо подобно? Май, че е половин минута или нещо такова. Okay. И да, и лупа общо. Тоест, първите 3 секунди са ти... Не знам точно, сега като го чуя ще ти кажа точно колко секунди. Има една арфа след барабаните. А, да, разбрахте. И оттам вече започва. Можеш ли ти, сега нещо, което да направим в случая, защото трябва да добавим и самата крипи музика, за която си говоря. Можем ли тази крипи музика всъщност да я направим последният начин? Как да го кажа? Искам да го направя така, лупа, който си направил, да си го ползваме и той да си върти по принцип. Но в моментът, в който... Той съм малко сигурно пак ще я пусне така или иначе. Точно така, обаче няма може да го чуеш на слушалките си. Ага, пускаш го, за да може хората да го чуеш. Окей. Ако искаш, може направо да сега да го пуснем, директно, за да може докато си говорим и да се чуе. Добре. Право го пусни. Добре, идеята...
Надявам се да не е прекалено си. Окей. Няма да го чуш въобще през слушалките. Само че го спри, защото ще стане микрофония. Няма да го чуш въобще през слушалките. Така. Та, в случая идеята ми е следната. Да имам един откъс, който да е крипи, с който да мога да прекъсвам по всяко едно време лупа. Луп музиката. Тоест трябва да влизам много, много твърдо. Добре, окей. Нали. Със следната идея. Нали, минава си музичката, но по средата на нивото аз ще имам някакъв тригър, нали? Т.е. някакво място, примерно ако се влезе в стата с скарабеите, нали, директно да може да ми пресече тази музика и да ми пусне вече някаква по-крипи. Добре, искаш да влиза нещо с, с здрави барабани, като в началото на тази или... Как да влиза, смисъл, имаш ли някаква идея, поне някакъв вид саунд ефект, дали да е по-високо или да е някакво много ниско и монотонно? Може би по-високо. Може би по-високо го виждам. Нали, в смисъл такъв, точно директно се едно, докато си такова, ти изведнъж става нещо и се прекъсва директно, нали, става или по-забързана, или по-такава крипи в случая. Okay, мисля, вече да преминава точно към монотонно и плашещо. Едно ответно. А колко дълъг си мислиш да е пак да е луп? Пак да е луп, да можем да го държим колкото време самият играч, както се вика. Okay. Нали, но може би 40-50 секунди. Окей. А трябва да има, значи да го направя с това интро, което да е внезапното влизане и след това вече да е самия луп, или? Точно така. Добре. Okay. Да, интрото, което си е внезапното, нали, да го секва, какъвто и луп да имаме преди това, каквато и музика да имаме преди това, да може да го пресече директно, за да може да влезем вече в скери частта. И реално погледнато след това, когато се излезе или когато се мине самото нещо, не е проблем с керечеста да остане малко и след това аз вече в Unity просто през таймлайна да си го да го извия, нали, да премине към нормалната музика обратно. Нали, това аз вече ще го направя. Окей. Добре, и сега ще го измисля. И можеш да му сложи някакво type-outro нещо, което да преминава към по... Ако искаш ти да го правиш, да. Нали, yeah, да, така върши работа също. Но за аутро, можеш ли тогава да ми ги направиш като три отделни файла? Интро, т.е. това, което пресича, луп, нали, централното и аутрото. За да мога аз да си играя, защото, виж, реално погледнете аз откъде ще го работя това нещо. Само да си добавя прозорец, защото по принцип Unity може да добавиш страшно много прозорци и даже когато ползвате допълнителния сет, можете и да ги правите още повече. Но това, което мен ме интересува е... Чек се. Sequencing timeline е това нещо. Този таймлайн. И примерно да кажем, ще направим един празен обект просто за да се покаже това нещо, което ще кастим sound track. Няма значение. И си правим един... Така. На базата на този таймлайн, нали, в случая аз мога да задавам в определено време или след определено време, всъщност какво да се случва. Нали, и мога да правя всякакви неща. В случая, даже в първата сцена, ето са тук, му давам scenes, main demo. Просто защото значи ми е някъде в средата, като отворя всички сцени, ми е по-лесно. Нали, това е едно от демотата, които таковахме. Ето тук, ако... Не се лъжа. То хубаво, ама... Кой знае къде съм си заврял таймлайна. Ето ги таймлайновете. Така. Ето го. Нали. Имам различни таймлайнове, които са от една страна аудио. В случаят, т.е. примерно... Ето сега, ако го направя по този начин и го включа обаче, активирам го като таймлайн. Виждаш ли как пускам светлина, спирам я, пускам я пак, спирам я, пускам я пак. Нали, и мога да си играя с всякакви неща, мога да активирам анимации, мога да активирам обекти, мога да активирам и аудио.
отдолу и мога да си играя с самото аудио, in, out, кървове и така нататък. Okay. Нали, съответно и такова, нали, как се казваше, волюм. А ти за първата музичка сега, като ти кажа точно от коя секунда трябва да си я кътнеш? В смисъл, точно в момента сигурно няма да я кътна. Не, по-пейца. Но да, аз ще я кътна, мене ми е никакъв момент това нещо. И защото ако е проблем, нали, на следващия стрим, примерно на 31-ви, мога да това да ти направя, да ти отделя и първата музика да е три различни. То може директно не е на стрима. Да, мога и извън стрима. И такова да кътна, за да имаме, а тук само, че няма сейфа нищо. Нали, но в случай идеята ми е точно на принципът на този таймлайн да го направя това нещо, защото по този начин ще мога постоянно да си играя чрез кодове вече с самото аудио. Ясно. Нали, да го спирам, активирам. А това внезапното трябва да е като jumpscare нещо или? Защото не съм... Трябва да видя как ще го измисля това. Ами, честно казвам, това, което ми се върти в главата на мен, обаче в този стил вече, египетски и така нататък, просто аз лично не мога да си го представя как точно може да се случи. Е, не знам дали се сещаш моментът, в който тип върти се някаква плоча сигурно, нали, някаква плоча, някаква музика, и изведнъж просто някой хване плочата и я спре грамофоната и се получава един такъв много специфичен звуков ефект. Няма да се описвам да го правя, защото хората ще твърде гледат. Нали, аз с моите озвучавания. Но точно се едно някой спира плочи, нали, нещо подобно си го представя. Аз т.е. да изведнъж да спре музиката, нали, да се чуе някакъв супер кратко аудио, нали, да спре и оттам да почне да гради. Okay. Вече в крипи частта. Страшната част. Аз нещо подобно си го представя. Не знам как ще го направя с инструменти, обаче. Ясно съм. Ясно нямам идея как ще го направиш. Трябва да изглежда някакви саунд ефекти и неща. Нали да намерим точно този... Точно този начин. Как точно ще се сипиш това нещо. Но ще е интересно. Да, ще... Така. Добре, аз през това време си вляза в Hurricane VR папчицата. И ще си намерим сцената, надявам се. Как сега тек демо, сцени. Scene Examples, може би ето това е нашата сцена. Оп, ето е, да, перфектно. И ето това е това, което и по-рано го показах на видеото случая. Готова сцена с абсолютно всичко вече сетъпното и готово за нас. Съответно, аз се търся на едно определено нещо, което ако не се лъжа, имаше... Да, ето го. Или някъде тук трябваше да има още един бутон. Това са ни ръчките. Не, значи ще ползвам ето този. Макс, като можеш да го погледнеш дали това ти харесва. Е, дай да го видим. О, да, кефи ме. Ти си го направил да може да се закача дори. Да. Което изглежда много, много яко. В момента не е точно, после като имам малко повече време ще го направя да е точно да може да се събере и да се отвори. Ако ти се занимава да го направиш. То, реално погледнато, това ще е под... Това е на пода, така че плеера няма да може да го виждат отвътре точно как се снапва и така нататък. Така че не те интересува такава детайлност вътре специално. Окей, за момента ще го остава така. Да, така е супер. Така е супер, защото в последствие можем да го анимираме, то да си го прави това нещо. Няма значение, че не се вижда толкова добре в случая. Добре, така, button stand. Имаме готов префаб. Сега като му прави юристите, да спортвам ли директно? Да. Стенд префаб. Трябва да си направя един. Това е утре окей. Лейбъл. Няма никакво позасилността. И анрап. Ама било и по-зле. Въпреки че VR е много пусто, как го кръстих, нищо, айде. За момента VR ще ми върши работа, да мога да го търся по-лесно. Дай ми Label VR, седми ниво. VR стъв ще го кръстя за момента и после ще аз си го преминувам просто това нещо.
Марти Проект, ако ще оправи нещата. Perfect. Perfect. Така. Само те трябва. Само че му дам и сцена, за да ми го намери по-лесно. Ето го. Така, така, така. Този саундтрак няма да ни трябва за момента. И сега идеята на този бутон, който си го извадих ето тук, е той да ни стои до самата маса. Обаче аз масата си я завъртя ето по този начин и ще я сложа горе-долу ето така. Като обаче искам факлите задължително да са ни от двете страни на масата. Поради причината, че сега като ги запаля, въпросът е че аз си загубих кучето, с което ги паля и ще си създам ново. Ето тук от хайерархито, 3D обект, куб. И ще си го вдигнем. И в случая идеята при куба е, че трябва да добавим един допълнителен компонент Rigid Body, за да ни работи кода, който всъщност е за гравитация, но аз му дам, че е кинематик и му дам да не ползва гравитация. Тоест вече няма да пада на пода и така нататък. И в същият момент, само да си го нагласа като височина, трябва да му задам так, че е факла. Защото, за разлика от на Боби кода, моят го прави това нещо. Разбира се, базикам се, знам, че специално този код, който Боби го беше правил за това нещо. Обаче, аз сега се усетих, че си работя на дефолт леера, който на мен не ми е много удобен. Така. Та, в случая, кода, който аз Боби го накарах да направи, това е съвсем демо, просто да видим, че работи. Така че, ето това става, когато имаме гравитация. Падат. И съответно, но в случая това, което искам да направя и да чекна, да проверя, е перфектно. Осветяването на масата е страхотно. А я да видим самата стая, дали се осветява достатъчно добре. Тук има един много голям проблем с осветлението. Я да видя, ако случайно си премести факлата. Няма да се оправя, това трябва да видим да го фиксам движение. Така, но въпросът е, че това, в което работим в момента, работи. Така, тези купчета ще си ги хвани, ще си ги преместя точно както си ми бяха. Защото са ми много важни. И сега обаче, нарочно ще взема едното купче, ще го сложа ето тук и ще го направя малко по-големичко, за да мога да го тествам да видя без виртуалната реалност дали мога да натискам ето този бутон. Обаче куба ще го направя кинематик. Тоест, да не... Да, ето, мога да натискам бутона, в конзолата не излиза обаче нищо. Платформата ти е качена. Окей, Props. Така, и ето. Вече имаме в инспекторът всъщност самият бутон, който е направен от Hurricane VR. И имаме код, който е Hurricane VR Physics, на който имаме sound ефекти, т.е. когато бутонът се натисне, когато се вдигне, да се чува точно това кликане и така нататък. Имаме Spring, всякакви такива допълнителни функционалности, които можем да си играем с тях. Но в случаят, това, което ни интересува, е тези двете неща тук. Button down и button up. Сега, реално, преди да продължим с това нещо, ще си намеря канваса и от този бутон ще видя всъщност как е сетнат той. Той е сетнат с table prototype, table scripts, found blocks. Така че, правим си едно плюсче тук. On button, даже няма да е down, а up. Когато бутонът се вдигне, да се активира кода и правим table script, казахме, и къде беше span blocks. Ето по този начин. Сега вече канваса с този бутон няма да ни трябва и на теория трябва, когато натисна този бутон, той да приема ето тези купчета и за да ми е по-такъв тест, ще ги направя така да се видят повече, да съм сигурен, че всичко работи. И сега ще тествам да видим дали всъщност правилно работи цялото нещо или имаме някакъв проблем. Натискаме бутона, вдигаме го, оп, ето.
И сега вече можем, ако сменим плочета, натискаме бутонът, не става нищо, защото ето можете да видите, бутонът е натиснат, но тъй като зададох, когато се вдигне самият бутон, on up, трябва да го вдигнем и отчита долу. Перфектно. Сега със сигурност ще трябва да заменим самият бутон, да го направим малко или много египетски, да не е такъв пила в случаят, но това е нещо, което това кога... Не, айде няма да го оставам във въздуха да си пада където иска. Ще го сетъпнем така, примерно. Окей. Така. Сега обаче на мен ми се иска да направя някакво осветление в тази зала ето тук, тъй като е много страхотно, че имаме тези купчета, които се появяват. Обаче проблемът е, че самите купчета като цяло нямат никакво осветление и в реална среда те няма да се видят въобще. Обаче преди да се захвана с тази част, всъщност ще трябва да сваля на custom модел. 3D моделинг. Предполагаме в props. Платформа едно на едно. Платформа one by one. Ето. Така. Отивам си в проекта. Опет. Примерно в момента проектът ми е с слайдърчето на средата, т.е. да ми се виждат иконките по този начин и въобще нищо не се вижда. Съответно, аз го правя ето така, за да ми е много по-лесно. Отваряме модели, лево 2, направо от Downloads, ще си го вкарам. Platform 1 by 1, я да видим. Имаме UV, имаме платформата. Би трябвало да работи. Да, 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 бачка съм. UV-то проверих, скрап проверих. А сега точно това ще чекна дали скейла е правилен. Защото накратко как се чеква скейл, ето това купче, което е в Unity, задължително е 1 на 1, т.е. метър на метър. Съответно, ако и това нещо е с размерът на купчето, значи едно към едно. Супер! Сега обаче ми се иска да го направя 0 на 0 на 0, т.е. да анулирам куба, да го... Я да видим как стои. Окей. Аз ще го направя, тъй като Костя ми го направил 1 към 1 към 1, имам възможността да си играя всъщност точно с това нещо, да го скалирам правилно и ще го направя 0.75. Защото по този начин само ще го прекръстим платформ 1 by 1 с главно P и сега вече тук в Asset ще отидем в Prefabs отново в Level 2 и тази платформа ще я драгна и ще направя оригинален Prefab в случаят и само трябва да си намерим някакъв материал. Сега обаче ще отида дефолтът, защото ще ми е по-лесно. По този начин, между другото, много лесно можете, аз по принцип имам някакво различни, но в случаят няма смисъл да си играят различните лейаути сега да ги правя, но много лесно можете да си настроите всеки един отделен лейаут за отделната ситуация, в която работите и бих казал, че ще е много полезно. Така, добре. Ще си изолирам платформата, тъй като вече префапи мога да виждам специално нея. Ще отворя материали. Ето по този начин. Даже за момента ето така ще го държа това нещо, за да мога да си извада някакви египетски неща. Това изглежда много, много грубо. Ама пък и мен е кефи в интересни си. Така, ако видиш, му стане лошо. Мисля, че да видиш. Добре.
Смисъл, просто сложих една текстура, защото беше интересно как ще застане. Вижда много дебилно, но е много мекефи. Защото е настрани ювито. Това не, мога да го правя без това. Тук е настрани, тук е правилно, ама пък се чупи на другото. Смисъл, много, много странно изглежда, но пък също ме ти изглежда. Ако би отделя на различието, може би трябва да стане по-добре. О, интересни работи става тук. Ами, мога просто да ги отделя да може. Не е нужно в момента. В смисъл, ние принципно ще го текстурираме и ще го направим такова, да. Така че просто ти го показвам да видиш колко интересно се получава. Добре. Аз ще ползвам Stone Flora, но ще си направя един дупликат на това нещо и ще го прекръстя Platform Floor. Ще го сложа и в момента виждате всъщност как е малко прекалено голям материал. Ето тук от Tiling можем да го направим по-малък, т.е. ето така да застане малко по-добре. Или примерно 10 на 10, ако искам да са супер малки. Опа, ето така, 10 на... само че тук трябва да е 10. Не, да са супер малки камъчетата. Обаче аз мисля, че 4 на 4. Нещо подобно е перфектно. Така, сега, всъщност защо използваме така наречените префаби? Това е нещо много ключово. В момента ще извада още 3 такива платформи. Опа, само че тази изпърих на някъде. Така. Ето по този начин. И сега, примерно, решавам, нали, тези платформи са ми сложени по някакъв начин из сцената. Те са абсолютно всички еднакви. И решавам, че всъщност искам да направя платформите, ама говоря абсолютно всички платформи, да ги направя по-големи. Т.е. да ги направя вече от 0,75, да ги направя метър. 1 метър, както са били първоначално. И съответно виждаме, че само едната платформа в момента е станала по-голяма. Останалите са абсолютно същите размери. Нали? По този начин в сцената мога, ако искам наистина една платформа да е по-голяма, друга да е по-малка. Но, отдясно в инспекторът на Overrides ми излиза ето това нещо. Override-и към самият префаб бяха направени. И ако искам, мога или да ги върна, т.е. да върна този модел в оригиналната форма, както е префаба, който ползвам, или да ги аплайна. Като в момента, в който цъкна Apply, всеки един от останалите, от всяка една от останалите платформи ще се промени по същият начин. Нали? Обаче тук ключовото освен това е, че ако имате 10 различни сцени, в които навсякъде работите с тези неща, много лесно можете да ги промените. Т.е. примерно по-скоро с материал е най- лесно показано. Т.е. ако реша, че искам платформата да ми е с такъв материал по някаква причина, вместо да хода във всяка една сцена, да проверявам всяка една сцена и така нататък, и да пропусна някоя без да искам, просто отивам на Override, давам му Apply All и то ще ми смени размерът, както и материала, и вече променя всяка една, абсолютно навсякъде в нашата видеоигра. Което може да бъде много полезно. Сега Platform Floor, сега си я връщам, ще си я направя платформата на 0.75, ще си проверя платформата дали ме кефи като такова, тук ме кефи, отстрани изглежда малко странно, но това за момента специално не ме интересува и му давам отново Override, Apply All, променим и останалите платформи. Съответно, мога спокойно вече да си изтрия от сцената. Защото в случаят ние ползваме ето това нещо Spawn Blocks и съответно Table Prototype-ът е зададено да спауваме блоковете. И ето тук можете да видите Spawn Block Points, което ми е всяка една точка. И ето тук, само не знам дали се вижда, не се. И поради тази причина ще си изместя кода най-отгоре. Обаче трябва да си отворя префаба. Ето така, ще го изместя, за да може да се види това нещо. Ето тук, където имаме блок, префаб, куб, реално погледнато. Привет. Вместо да се налага всяко едно нещо да стои тук деактивирано и да трябва да го активираме, примерно, ние го зареждаме всеки път, когато бъде натиснат този бутон. Съответно го трием, трием старите. И в момента ползваме този префаб, който ни е оранжевото кубче. И сега по един много лесен начин, само трябва да си хвана платформата и да си го вкарам в Table Mechanics, т.е. да седи там, където му е мястото. Сега по този начин мога много лесно да направя следното нещо. Отивам на Table Prototype, хващам платформата и я слагам тук. Или друг вариант е, отстраним една точка,
цъкам я, намирам си префаба и го цъкам него. И сега вече, отново обаче ще трябва да си преместя някакъв куп или нещо, с което да мога да натискам бутона в момента, физически, тъй като го сменихме бутонът на екрана с този. Обаче отново ще си сменя лейаута вече, ето така. И сега можем да видим следното нещо. Натискаме бутона, вдигаме го и вече се появяват новите ни обекти. В случая по принцип целта е, че няма да са само тези, ще имаме точно различни вариации и така нататък, но в момента всичко работи супер добре. Единственият проблем обаче е, че нека го направим отново и направо ще го демонстрирам, защото да съм сигурен и аз, че казвам правилното нещо, натискаме бутона и сега примерно, ако купчето всъщност ни е играчът, играчът реши да стъпи тук, т.е. му добавим гравитация, точно така, той пропада. Съответно, защо пропада? Защото всъщност самият куб, който ползваме, обаче отново ми го направи гадно това нещо, самият не куб, а самият модел, който ползваме, реално погледнато е... Така. Реално погледнато няма така нареченият бокс колайдер или какъвто и да е било колайдер, нали, нещо, което ни позволява да не позволяваме на други обекти да преминат през нашият. Сега като дъбъл кликна, мога да си отворя съответно моделът и да работя над него. Отдясно му давам Add Component и пиша Box Collider. Предполагам отново не се вижда на самият стрим, за което се извинявам. Пак ще го дръпна най-отгоре, за да може просто да се вижда самия компонент, който ползвам. Но самата идея е, че се появява ето това купче, което е реално нашият Box Collider и през него не може да минава абсолютно никакъв обект. Тъй като обаче на мен не ми харесва да стои по този начин самият куб, аз ще си го вдигна Box Collider-ът. Ето така и ще го направя само на горната част. Тоест отдолу може, каквото и да е, може да премине от долната страна. Така, в случая ще го направим 0,07. За да е малко по-добре и ще си го сваля обратно там, където си има място на този колайдер. Сега съответно отново, тъй като работих над самият префаб, той вече си го има това нещо като компонент и когато и където и да го зарадя или да го използвам или да съм го използвал до момента, в случая този префаб ще бъде настроен. Следващото нещо, което обаче ми се иска да направя, аз обаче я свалих май. Нека да проверим в модели. Опет е, Egyptian Table. Това е новата маса, която отново обаче няма текстура. Table Prototype. Имаме Mesh. И ето сега примерно ще ви покажа едно малко хакче. Обаче... Колко купчета има това? 2, 4, 6, 10, окей. Okay. Този път би трябвало стоши. Този път. Да, бе, аз това се загледах просто да съм сигур. Ами... Не са то. I hate to break it to you. Ама... А, не, май са по-големи просто. 2, 4, 6, 8, 10. Добре. И от друго са, трябва са 20. Ами... Ще правим поредица да броим с Макс. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. Да, така е, просто е по-голяма като... По-големи са самите квадратчета, ясно. Окей, тези да, неща ще ги изтрием. Да, бе, да, няма никакъв проблем това. Просто казвам, защото са ми еднакви размери, просто едната маса ми е с повече квадрати, затова се обърка. Така, слагам ги една върху друга. Egypt Table ще си го преместя нали, самата маса. Ще я преместя тук в Table Prototype. И вече на Table Prototype ще го изключа ето този така наречен Mesh Renderer, което е това, което по-рано го гледахме, което всъщност ни показва модела. Тоест тази маса ще стане невидима, другата ще стане видима. Единственото, което трябва да погледна, което ето точно това нещо, което в момента се е случило, е, че самите колайдери не са си на място, леко са мисплейснати, точно поради причината, че тази маса е леко по-раздърпана.
Така че сега ще е малко играчка в този случай. И ще трябва да се поиграя малко. Ще се опитам да го спидрана. Как върви с музиката при теб? Като цяло сега се опитвам да намеря точно някакъв звук, който мога да използвам за в началото. Ага. Ако искаш, можеш да... За момента тествам, ако искаш, чуй само... Ами ще по-скоро след малко, защото тук малко с тази маса... Може право да го пуснеш от смеха, да се чуе на стрима. Ще си разкажа играта. Да се чуе на стрима, съм излог да го пусна целия. Ме така не мога да чувам от слушалките. То това е, това е минусът тук малко. Не, но то... Да нищо, на теб не ти трябва да го чуваш, ти трябва да го напишеш само. И какво? Лъжи ли? Да, да, аз така ако можех да пиша музика, е да я слушам. Еми... На лицата е да се развиват хората. Според мен, ако го направиш ти успешно и си първия... Значи аз не съм Моцарт, мога... че да си пиша нещата, вече си ги имам главата. Еми, кофти. Не знам какво да бъде да кажа. Аз се загубих колайдера. Не, то проблемът е, че е малко по-гадно в момента. И това, което при мен се вижда, е как реда квадратчета. Нали, а проблемът е, че квадратчетата, които трябва да нареда, са 230. Да, много е забавно. В този случай. Така че... Аз ще си поигра с тези квадрати. Баяваме в интерес на истината. Въпреки че, както се казва, може и просто да ги оставим. Ще ги нареда само първоначалните два реда, за да тествам. И това нещо ще ни остане за домашна работа. Че да мога да свърша още малко допълнителни други неща тук в случаят. Обаче пак трябва да ползвам така. Тези такова, тези неща левитират ли? Левитират, както си и мислех. Съответно, за да не левитират, това, което трябва да направим, е да отидем на Table Prototype и... Само, че ще изключа колайдерите, за да не ми пречат тези зелени купчета. Оп, и ето това нещо, този колайдер, който ползваме, който... Този колайдер... Това ли? А защо ползваме Mesh Collider? Никой не може да каже, поред мен, но окей. Това малко не е много правилно. С Box Collider нещата ще са достатъчно добре. Поради тази причина, сега ще го сетнем последният начин. Ще му дам първо тук в Orientation, че искам да ми изометрик, нали, което прави доста по-странни нещата. И след това ще му дам, че искам по Z, примерно. И вече мога да видя самите купчета горе-долу как лежат и да си го отправя. След това просто вече в самото пространство ще видя как стои това нещо. Даже още съвсем малко. Ще го плейна и сега ще погледна всъщност купчетата дали влизат в обектът или не. И не влизат в него, което е много яко. Добре. Това го правихме. Сега, ако искам да се заиграя, въпросът е, че за момента точно не искам. Мога да сложа още два такива зелени квадрата, които да ги ползваме реално погледнато като колайдери от тези страни, за да не може обекти да минават. Тоест, ако си хвърля, даже ще го направя, всъщност, за да го покажа това нещо. Обаче трябва да го така, да го включи като гравитация. Ако го хвърля, да не може да минава по този начин. През самата маса, да се блъска в нещо, както ето тук, реално погледнато спира. Нали, но това е отново домашна работа, според мен, за момента. Нека му дадем Control Safe. Това е, за мен лично, според мен лично, това е може би най-добрият приятел на човек. През цялото време спами Control Safe. Ти, Коста, правиш ли от това нещо? Благодаря, че ми го каза и аз така. В момента не ли съм го... Ами давай, в смисъл safe check. Safe check, да. Да. Той е малко като чекпоинтите в видеоигрите. И така.
Аз и в Албиян, ако имаше някакъв такова, сигурно ще да го спама. И така, че направо съм се побъркал с сините на това нещо, защото е много е приятно да работиш 4 часа без да сейфаш, да забравяш да сейфаш или каквото и да е, да нямаш такава система, защото повечето девове си правят такива системи в Git или така нататък, където си ги пушват също нещата, както ние ползваме сега SCP, ако не се лъжа беше. SCM, окей, близо бях. Където те като си го пушнат и пак като им крашни, могат да си го ревъртнат в случая. Ама на мен ми се е случило няколко пъти, нали, в началото още, когато не бях свикнал и не го спамех това нещо с контрол сейфа, да работя 4-5-6 часа, да правя нещо супер сложно, след това бам, краш на юнитито, или пък да ми спре тока, това беше още по-приятно. Нали, и като ми спре тока и съответно съм като айде, минус 4 часа, 5 часа работа. Сейфа най-важното нещо. Но пък от друга страна, човек много лесно се учи така, като му крашва по 3 пъти на ден. Като правиш едно и също нещо, нали знаеш? Повторението е майка на знанието. Малко е against your will. Не, човек, аз... Но, така. Сега като писах музиката, първата музика я загубих около сигурно 10 пъти. Помня, ти като беше... Ама не, аз се прибрах вкъщи, значи бях работил сигурно 4-5 часа. Бум! Да. На мен това не е такова. Вече свикнах, нали, ако... Ние в 51-во, като преподавах миналата седмица. Ага. Да, тази седмица, actually. И ни се случи нещо подобно, обаче точно добре, че успяхме да го сейфаме малко преди това. Нещо се сейфахме, работихме на една ръка в VR-а, нали, за захват и буквално преместихме там 2 или 3 пръста и юнитито краш. Нали, ама аз тогава забравих, че сме сейфали и много се притесних, защото, нали, това си викам, сега загубих 30 минути работа на момичето. Да. Нали, бях много притеснен. Дали така и се оказа, че съм го сейфали, викам, ама добре, значи съм се сетил да, да такова. То на мен си ми стана, нали, така малко като тик ми е вече. Това нещо. Мисля, буквално аз докато летя из сцената и мисля и ми е тик това нещо с контрол S. Това е случай. Нужно е, защото... Нужно е, да. Спестява ти много загубено време иначе. Точно. Нали. Но то човек, нали ти казвам, човек се научава, като си загуби безброй часове и почва да се научава вече в това нещо. Ами, ние почваме лека по лека в интерес на истината да го сглавяме самото ниво. Аз в момента се опитвам да мисля. Искам по някакъв начин да го направя, когато се натисна самият бутон, нали, и се спалнат тези неща, всъщност факлите да се запалят. Да има факли, примерно, които да се запалят и да има някакво осветление. Но се чуда, измислих. Е, сега ще го направим по един много по-сложен и много по-интересен начин. Макс, може само да дадеш погледнеш, защото в момента работя по едно хайполи и... Коста? Какво е това? Това е средна платформа в случая. Не съм направил да отчаст. Ти го правиш да е по-такова по-различно? Да. Окей, найс. Това ще е голямата платформа, в момента работя само по средното нещо. Аха, това е 2 на 2? Да, това е 2 на 2. Ясно, окей. Да, да има някакъв диференс, това е окей. Това ми харесва. Сега ще работя по другите. Окей. Така. Съответно... Я чуй само с контакт. Един саунд. Просто съвсем набързо. Пускай. Тествам в момента. Като цяло, чуя се дали да не използвам... Само единствено, тази флейта малко в момента ми отида на Робин Худ, човек. Си за малко съм се носен в гората. Не, това ще е много по-тихо, това почти няма се чува и отгоре ще има гласове. А, ти ще вкараш още неща, ясно. Окей, ще градиш още. Много неща за в момента просто. Да, защото в момента наистина малко тип Робин Худ седи. Което лошо няма. В този случай малко не го виждам. Не, Робин Худ в пустинята. Е, какво може? Да. Смисъл, какъв е проблема? Тук що се усетих, че пак сейфтах, без нищо съм правил. Аз ти казвам тик, човек. Тик. Ама това е един от полезните тикове за сметка на това поне. Така. Сега ще отидам на префала. Коста, може ли само за секунда да дойдеш? И питам за експортването. Ще направим следното нещо. Ще направим един торч. Е така, ще го вкараме. Което този начин, въпросът е, че може би ротейшъна ще си го направя на 0, да си ми изцяло прав. Позиция 0 на 0 на 0 за момента. И в случаят тази факла
ще ти дам 10 мутон, префаб и unpack complete. Тоест вече тази факла абсолютно, абсолютно не е свързана официално с префабът, който ни е старят. Тоест дори да променя нещо по оригиналния префаб, тази факла няма да се отрази нищо на нея. По този начин си гарантирам, че няма да си бъгна и другите неща. Така, обаче, тук съм направил една много голяма грешка с самата факла и ще се опитам да го правя по един малко тъп начин. Може и да стане. Ето така, и ще поставим два торча. Той има ли смисъл да са два? Окей, тук малко го щупих по един много гаден начин. Окей. Тази факла искам да стои ето тук и просто като цяло да я смекчим. Да видим. За момента така, когато направим официалният модел, така или иначе ще трябва да се пренаправят тези компоненти. Обаче... Ти факлата мисля, че имаш експортната поли другото. Имам ли? Без текстура обаче. Ама факла за стена или нормална факла? Тя е две смисъл. Два компонента? В един файл са ти двата компонента. Два компонента. Окей, да, значи може би ще мога да правя да вкарам след малко. Не съм сигурен дали е правилен експорт, трябва да си провериш. Правилен смисъл? Смисъл може скейлът да не е правилен в случай. Скейлинг, окей, това ще го тествам. Или UV-то, едно от двете ще. Той UV-то в момента малко без артист, няма смисъл, така или иначе. Добре. Я да тестваме, да видим какво ще се случи, защото това е нещо, което ми е много интересно. Дали факлата, ако там да почнем, ще застане на правилното място. Окей, факлата обаче ни е малко в... Трябва да от лявата страна на самият префаб, т.е. платформ 1 на 1, като отворим. Факлата... Факлата от една страна трябва да е от лява страна, от друга страна не е запалена в момента, защото този колайдър няма никакъв смисъл от него, в файрът няма никакъв смисъл от този компонент, имаме само Particle System и Point Light, който, ето сега примерно в случаят тези гизмота, за които говорих по-рано, които мога да ги изключвам, много ми пречат и мога да ги намаля от тук, ето така, си ги направя супер приятни за работа и вече да само да го направим изометрично, да видим дали е център. Окей. По X също, по Z също. Добре. Момента е центрирано, Ctrl Save, връщаме назад, даваме Play и отново на теория. Какво се пали тук? Тук има факла, затова се пали. Окей, да светнем и другото. Така. Обаче, аз сега ще го направя е така. Искам да тествам. Пам. Аляре, майко. Какво направи? Ще заслепа някой. Не малко при това. Но, като идея ми харесва грубо... На самите платформи да го има? Да, в случая стават много факли, поради причината, че дори големите платформи ги прави като 4 малки, нали? А на голямата просто ще сложим 2 факли, примерно да кажем в тъгъла, но просто като цяло самата факла за толкова малка платформа е прекалено ярка. Другия вариант, знаеш какво? В момента. Ако можем да ги закачим отстрани на платформите? Отстрани в какъв смисъл? Буквално отстрани на ъгъла. Топа. Така. God damn it. Чакай, че хващам грешни работи. Ти виждам екран. Ами ела при мен просто. Не се заобиколи. Така, нъгъла или искаш отстрани извън? Извън самата платформа. Идеята ти е така. И да ги хванем с някаква... Смисъл просто да е настрани. То си има... В самия файл си има вече... Той си искаш да ползваме това, което е за стената. Да, това имаме. И няма да пречи на самата платформа. Добре, това вече е движение. Обаче просто искам в момента да го направя
Но тук вече няма да ми е удобно по този начин и затова ще си вкараме една такава платформа в самата игра, за да мога да виждам реално, нали, колко свети. Fire, Point Light, Emission 0, чакай сега, точка 1, точка 2, точка 1, 1.5, да кажем, рейнджа му е даже бая голям, рейндж 1 върши перфектна работа в случая. И сега вече, Overrides, Apply All. Това нещо го изтриваме от тук. Връщаме си се обратно и се опитваме да си намерим купчето. Така. И сега вече би трябвало става и това нещо. Което мисля, че е доста по-приятно, отколкото беше преди малко. Като цяло. Отново в момента изграждаме самите префаби, които в движение, когато Коста даде другият модел, много лесно от Mesh Render мога да го заменя. А не Mesh Render, а Mesh Filter, мога да го заменя с другата платформа, да сложим хубавите материали, съответно факлите да ги изкараме отстрани и да го настроим изглежда много по-добре, но за момента аз мисля, че е доста найс. Цялото нещо. Така. Окей. Само че ще си върна гизмостите малко по-големи, за да мога да си виждаме тия точки. Че и те са малко или много някакъв фактор. Окей. Нека да помислим дали имаме нещо друго допълнително за тази част от нивото. И всъщност колко време имаме още? Около 10-15 минути. Това е. Значи, тази част мисля, че е горе-долу готова. Трябва да се фиксне това, което Боби е такова. Нека проверим дали всъщност случайно нямам някакъв отговор в документа, в който съм го тагнал. Въпреки, че се съмнявам. Да, нямам. Окей. Okay. Но трябва да фиксне маста. Коста, когато експортне, да направи новите модели. И тази част от нивото всъщност е готова. Трябва да направим и малки моделчета всъщност за самите платформи. Като тях ги... платформата, ами, коя... аз по-скоро тя ги виждам нещо като жетони, може би. Нещо жетони? Подобно си го представям. Да, с всеки жетон да е различен жетон с различен иероглиф. Защото, нали, идеята е, че ще имаме някои различни платформи, които правят различни дейности. Mm-hmm. Нали, една нормална платформа, една платформа, която ще се спрено с захват или нещо подобно. Нали, okay. И вместо визуално да се вижда, да са просто жетони като парички или нещо подобно. Защото пък по този начин самият плеер може дори да не си помисли, че това има нещо общо с някоя гатънка и просто да види паричка да я фърли някъде. Това беше другия вариант, просто да ги скелнем леко и да ги съберем, в смисъл да няма това пространство, което в момента го има. Да, и аз това си го мислях, но според мен, ако го направим с някакви жетони, ще е много по-лошо. Окей, жетоните не са проблем, само трябва да измислим какви си имали, ще имам по тях. Нормалните. В смисъл, примерно може да ползваме D, H и O, като такова, нали, от D, H, план, така че. Окей, вариант. Нали да е такова. А! Какво стана? Боян Иванов гледа. Гледа това. Чакай да му пусне едно линкче набързо. Можеш ли да обясниш пак какъв е проблема? Гледаш ли стрима? Е, това е, хора. Не... А, да, окей, гледа го. Няма да ползваме Discord или нещо друго, гледаме, запишем си в документ в Docs. В смисъл, това е next level комуникация вече. Така, Боби, директно ти обяснявам какъв е проблема в случая. Както ме познаваш много добре, реших да видя дали мога да ти бъгна кода live и успях да го бъгна много лесно. Защото имам примерно факла, която си е Box Collider, Rigid Body, има тага Torch, защото я ползвам за, в смисъл, този куб в момента го ползвам за факла. Но, пример давам, правим го ето по този начин. Ще си го дупликирам обаче в случая, за да мога да ползвам един да натискам бутона.
Ето аз като играч слагам си половината неща и решавам просто да си оставя факлата на самата маса. Или няма значение, може да не е факлата, може да е нещо друго. И в момента, в който факлата ми е на масата и реша да натисна бутонът, само че не мога да го оцеля, защото съм сакат. Реша да натисна бутонът, учите и самата факла леко. И според мен това не трябва да работи така. Защото просто виждам, нали ще имаме вази. Просто виждам някой как ще си вземе вазата, ще я сложи и ще си го плесне и ще си отиде до финала с една или две вази. Така че в случая просто solution според мен е самия код да чеква ето тези неща дали имат някакъв таг. Като също така, това като се, когато си окей, да говорим малко по-късно, не сутре, мога да ти го обясня малко по-подробно. Но реално погледнато да чеква самия таг и на база на това, ако тагът е такъв, тогава да ги прави всъщност тези неща. Защото иначе, опа, защото иначе става това нещо. Сега е много интересно какво на рейците. Ха-ха-ха-ха-ха, ясно, сега ще го оправя. Окей, мерси. Помежду другото, да знаеш само, че в момента не съм вързан към SCM-а, така че не можеш да ми пушнеш абсолютно нищо. И аз тук няма да мога да го получа и да го пушнеш дори. Така че направи го, не го пушвай по-скоро и по-късно днес, примерно, или там, когато си готов и когато аз мога да седна на компютър, ще го вкарам на това нещо и ще го фиксам. Аз сега обаче искам да питам едно нещо, защото видях на Коста един от моделите, че е скарабея. Това е твърде хай поле в момента за... Ако ще го... Няма никакъв проблем. Ще тестваме компютрите на GX колко са силни. Да. Колкото знам са доста мощни машини, така че се надявам да не ме предадат в този момент. Айде, те колко са там? 40-50 скарабея ще станат. Тогава нищо няма да направиш по компютър. Сцената. Въпросът е коя му е сцената. Тъй като помня, че той беше правил това с... Да видим, опа, с ЦАП. На български. Скараб. Къде по дяволите ползваш това? Модел успя ли да намериш? Да, аз съм го вкарал. Въпросът е, че не знам коя от всички сцени е сцената с тези скарабей. Разбираш ли? Yeah. Това е гейм овър, това му е сампъл едното. Оп, ето го сампъл 2. Само трябва да си намеря да си ориентирам така. Това всичкото. Еми, добре, 56 карабея са. 56? Да. Нищо няма с това. И сега... Се надявам. Скараб, я да ви... Ой, само че майче са на криво. На криво? Смисъл. Я да ви... Или въобще няма се видят едно от двете. Интересно. Е, чакай сега. Скараб... Искаш да ги импортнеш със все моделите? Искам да замена просто модела. Само това искам да направя. Искам да замена самият модел. Има някакъв проблем при замяната. Окей, няма да стане по този начин. Нека го направим по друг. Само че... Опа, щупих го. Ак ли? Не пак, отново. Но... Капсулка... Fixed it. Защото той реално предварително ги е спаунал самите скарабей. Аз за случая ще добавя за това... Това е FBX, за това какво е? Ти са дай FBX на къщина? Виж, добре, окей. Аз забавя какъв случай. Както е това? Скараб, ще му сложим един Black материал за момента. Това с черен матрес гледаше просто някаква буболечка. Някакво бръмърче. Как ти е? Окей, върши работа. Майко, толкова колко неща я добавя. Окей. Трябва да дадем един колайдер, който ще е бокс колайдер в случая. Трябва да му дадем rigid body. Чакай да видя дали е замразявал някъде нещо в rigid. Защото според мен беше. Или го замразява през код едно от двете. Добре, наф. Мешано право ще го копна, защото
Не знам дали е правил нещо по него. И се надявам само това да. Без компонент Азинил. И му добавяме последния код, който три пъти го прочетох и три пъти забравих какъв. Follow player. Окей. Okay. Follow player. Сега обаче му махам неговите скарабей и ще си направя моите. И ще бъде много яко. Ще го карам за момента в тестовод като оригинален префаб. Ще наспамим както той е наспамил, обаче в на едно място. Ето така. Това има много голям шанс да не стане, само това искам да кажа. Нали, смисъл. 46 карабея се... Се са бройка, нали? Най-много изкочват от това. Най-много са да ми кажа, че не го правя както трябва. Чекай да видим. Къде изчезаха с карабеите? А! Летът! Да и кажа, че става. И чекай, къде са те? Във въздуха. Почти се получи. Направих някакъв много магиосен кръг обаче. Това изглежда много, много, много зле. Добре, може би трябваше да питам първо с един. Защото съм убеден, че има... Да, са твърде много. Чакай, бе. Това защо е тук подявът? Какъв е този... Те просто полетяха, защото не искат да са до... Абсолютно и къде съм, какво стоиш? Зизо, не съм гледал кода въобще. Май сега ще ми напиши, че прави нещо грешно. Но, да, скарабел отива горе. По-скоро заради нав меша, но окей. Okay. Зизо, това исках да тествам да видя дали ще стане отраз, няма да стане. Това следващия път ще го подготвим, за да се случи, защото ще изглежда много гнусно. Аз много скефа на такива работи. Брат, погледни го, представи си. В крайна сметка, всъщност, карабея ще се... Ще се афектира, смисъл, от самия торч, от лайт сорса, или ще се афектира, смисъл, ще се води по плеера? Добре, говорим технически как ще става или как ще го усещаш в играта? Добре, да кажем първо технически как ще става. Реално, самия скарабей ти е ползва така нареченият Nav Mesh Agent, нали, което всъщност му позволява като малко като AI, нека го кажем, нали, като не изкуствен интелект, като някакво NPC, да се движи в определена зона. Ясно. Нали, която ние сме му сетнали. Оттам му е зададено, той всъщност заследва е този плеер със е този код, който е follow player. А може би трябва да активейте, знаеш ли? То малко е кълма на време. Не, окей. Okay. Бог го счупих. Очаквам Боби да ми... Окей. Okay. И съответно той го следва, а в самата сфера в момента има така наречената light source. Чиято цел всъщност е в тази зона зелената да бута всичко, което е около него или да го изгаря. Нали, това може да го предефайнам. Okay. Да си го сменяме както пресним ние. Нали. В случая ти реално те тръгват да гонат плеера, обаче той ако държи факлата, която реално служи като такъв източник, нали, който ги бута, и той се бута в него и седи и го чака. Но нали, получава точно този ефект, с едно ги е страх от огъня. Нали. Ако не говорим технически, държиш факла и ги страх от огъня. Ясно, окей. Реално погледнато. И ако дропнеш факлата, какво става? Еми, ако я пуснеш и си около нея, си окей. Ама ако влезеш без факла... Изгасва, няма... Да, за момента поне така го мислим, защото ще е много хардкор. Да. Нали, но ако я оставиш отвънка и влезеш без факлата, ти влизат и умираш. И разсетваш. Яко. Това нещо. Макс, горе долу 2 часа са готови, ако искаш да ги погледиш. Точно си. Добре, дай да ги видим, сега разбрах точно, че ми остават около 5 минути, така че, супер, това е много яко. Идеята е, че това нали ще се върти в една посока и това ще се върти в друга посока. Ясно. Отделно. Изглежда много, много добре. Съответно това в момента са хайполитета. Я го завърти пак горното. Това се върти, да речем, на съм. Така, долното ще го въртим обратно и те ще се въртат едновременно в случая. Да. И да речем, може да има някаква анимация, които се събират едно в друго. Да, това вече с анимацията можем да го правим. Това вече по-натам, okay. Ами добре, супер. Мен много ме кефи. Ще го правим така. Ами... Само остана ли да си направи гората платформа? Окей, аз ви предлагам
за момента да слагаме край. Опсите, имаш ли нещо, което да можем да пуснем за момента, да се чуе? Имито за момента са по-скоро тестове, по-скоро другия път ще пускам на стрима вече нещата. Ти миналата пусна ли? Да, да, пуснахме миналата музика, която я беше правил. Пусни ако искаш и тази, след това искам аз да я чуя само като за финал. Само не забравяй да го настроиш, да може да се чуе на самият стрим. Тоест не знам кое да пусна точно, защото... Чакай. Защото в момента аз тествах по-скоро само ефектите, които... Да бе, да. Аз искам и тях да ги така, да ги видя и ги чуя. Спокойно. За следващия път аз ви предлагам ти да го оправиш това нещо с музиката. Аз ще се опитам с карабеите да се заиграе малко повече, точно за да може да ги направим и тях. В момента се чува от слушалките обаче. Това ли трябва? Пусни всяко едно просто. Не. Добре, ти ще се оправиш с това нещо. Аз мисля да кажа, както се казва, няколко думи като за финал за днес. Поне е, че в случаят отново, това нещо, което го разработваме, ще продължим да го разработваме. Доста често влизаме и в Discord серверът всъщност, който можете да го намерите на devhaplan.com. Там доста често влизаме, аз, останалите хора от екипа, разработваме точно тази игра, коментираме, влизат понякога хора, с които коментираме точно някои неща, защо ги правим така, защо всъщност не ги правим по друг начин и така нататък. Така че всеки, който му е интересно от специално този проект, нали, това, което правим и правехме в момента, дали от страна на моделиране, музика, програмиране, арт или Unity Game Design, спокойно можете да влезете там и по всяко едно време, когато видите, че сме в някой канал, директно влизате при нас. Щом сме в канал, който вие виждате, значи предварително сме преценили, че нямаме никакъв проблем с това нещо в случаята. Отново, DevHaplan за ученици, които има интересно, от, още от началото ще започне точно с такива курсове, които ще са Unity Basics, да се научите как да работите и да си играете с целият Game Engine, за да можете след това, дори ако решите самостоятелно да се развивате, да имате една много стабилна и много здрава база. И вече в последствие да идват лектори, които са с много по-голям експириенс дори от нашия. В случаят, където да говорят в малко по-специфични насоки, малко по-специфични теми. Това е, ако искаш за финал, можем да пуснем направо твоята такова, ако сме успели. Нещо не, не. Да се чуе. Не се чува или? Не знам, не чува се през слушалките. Кой от четирите... Такова беше. Малко техническа помощ. Да, точно така е, това трябва да е. Ага, но той се чува май и през слушалките. Ябо си? Аз го чувам. Така... Отворим и това... Нямаме, не се чува. Да, да, то се чува в слушалките, по някаква причина и оттам. Еми... Окей, okay, нищо. Добре, нищо. Друга, няма, ще няма проблем, следващия път вече ще го пуснем и това нещо, за да се види. Но ни, като следващия път, по мой личен спомен, е на 31 от 9.30. Окей. Okay.